и колеги, сега с много голямо удоволствие искам да ви представя едни дами, които вие познавате като любимите си учителки. Но сега ще видите в една малко по-различна светлина, ще ги видите като певици на сцената. С много голямо удоволствие ви представям и моля посрещнете с аплодисменти вокалната група на учителките при 140-то соло The Teachers. Най-напред искам да поздравим с нашето изпълнение нашия художествен ръководител господин Гатев. Благодарим за неговото търпение и ентусиазма, с който ни зарази, за да можем ние сега да се появим в едно ново и неочаквано за вас амплоа. Освен това, искам да поздравим с нашето изпълнение и всички онези, които участваха в великолепния коледен концерт. И за пореден път доказаха, че хореографията има дълбоки корени и традиции в нашето училище и дай Боже така да бъде и занапред. Искам да поздравя всички колеги, ръководители на училището и всички онези, където и да са те сега, за които 140 соло Иван Богоров продължава да бъде нашето училище. Не мога да отбележа с радост и това, че за първи път през тази година към профил изкуство се добави още музика и изобразително изкуство. Надявам се това да прибъде. Зная, че е трудно, но винаги, както казва една китайска поговорка, и най-дългото пътешествие започва с първата крачка. Важното е тази първа крачка да бъде във вярната посока, а нека тя да бъде трудна. Ние от трудности не се плашим. Весели празници, хубаво настроение и ден за вас с удоволствие.
страна. Всеки от нас носи частица от България в сърцето си. Следващата песен е специален поздрав с обращение. Останете в родината си. Тя има нужда от всички вас.